Реха Йозджан, İclal Aydın, Berker Güven, Yüzgü Kaya, Amila Ada, Melisa Berberoğlu, Nazlı Sinem Yunal, Benyan Dionmes и други. По едноименното произведение на İclal Aydın. Сценаристи Бетюл Ясаан, Нилюфер Йошчелик, Гюлбике Юте, Севги Ялмаз. Режисьор Еда Тексьос. Три сестри. Госпожо Ръчхан, госпожо Несрин, как сте? Какво има? Защо сте тук? На Дюнюши прилушало по време на изпита, припаднала. Боже мой, много съжалявам. Дано да няма нищо сериозно. Не, след малко си тръгваме. Съдък ви е видял. Притеснихме се. Тюркян е добре, нали? За Бога, госпожо Несрин, защо веднага се сетихте за Тюркян? Тя и мъжът и само обикалят ресторанти и таверни. Не им виждам очите. Значи и вие не сте ги виждали? Да, не съм. Исках да ги поканя на вечеря, но не мога да ги открия. Днес си звънях, не вдига. А нямам номера на Сумер, не можах и на него да се обадя. И да го имахте полза никаква. Или не вдигат, или казват две думи и затварят. Но вие не се тревожете. Не се спират. Добре, нали са в меден месец? Разбира се. Двамата са неразделни. Браво. А вие защо сте тук? Ами един семейен приятел е претърпял злополука. Тук, наблизо. Дойдох да го видя. Познаваме ли го? Можем ли да помогнем с нещо? Не го познавате. Наш стар приятел е. Няма нищо сериозно. Съдък ви търсеше. Може да остане с вас. Да остане ли? Не. Аз тръгвам. Всичко хубаво. Довиждане. И на вас. Ти какво правиш тук? Върви. Как от Тюркян? Какво ти се е случило? Аз... паднах по стълбите. Подхлъзнах се. Носех пълен поднос. Паднах. Свестих се чак тук. Сърдар, не казвай на нашите, че си ме видял. Знаеш, майка ми ще се притесни. Ще се поболее. Няма нужда от паника. Но могат да ти помогнат. А и сега са тук. Моля? Защо? Някой да не е пострадал? Сърдар, кажи ми, някой пострадал ли е? Успокой се, как от Тюркян. Дюнюш припаднала на изпита. Дюнюш, сега добре ли е? В спешното е, но вече е добре. Спокойно. Сигурен ли си? Да не ме лъжеш, за да не се тревожа. Защо да те лъжа, как от Тюркян? Добре, аз отивам в стаята. По-късно ще им се обадя. Сърдар, моля те, не казвай на никого, че си ме видял. Добре.
Госпожо Тюркян, трябва да ви заведа за рентген. Сега ли? Не може ли по-късно? Сега е вашият ред. Не бива да чакаме. Тук сте по спешност. Знам, но сега не мога. По-късно. Мъжът ми да дойде. Не се бойте, моля ви. Дайте ми 5 минути, ще дойда. Добре, ще ви изчакам. Боже, какво ще правя? Не бива да ме виждат. Ти с какви очи идваш тук? Синът ти ми се обади. Какво ти каза? Докарах жена си в болница, ела при мен, така ли? Не знаеш ли, че е тук заради Тюркян? Не се отделя от нея нито за минута. Няма да ме предизвикате, госпожо Юручкан. И двете знаем, че Сумер се ожени на сила. И тук ли дойде на сила, а? Можеше да се върне при теб, когато аз дойдох. Но предпочете да остане до жена си. Няма да ме измамите с подлите си номера. Не ме бъркайте с наивната си снаха. Разбира се. От жена, която продава любовта си, всичко се очаква. Ако аз я продавам, вие купихте, госпожо Рючхан. И вие не сте невинна. Няма да се карам с теб. Както дойде без никой да те види, така си тръгни. Няма да си тръгна, докато Сумер е до онази жена. Значи ми вярваш? Добре. И ревнуваш от Тюркян. Най-сетне си се убедила, че може и да изпуснеш Сумер. Какво искате да кажете? Излъгахте. Сумер не е тук. Отиде да донесе някои неща. И това не знаеш. Виждаш ли? Разсеяният ми син. Имал е възможност, а не ти се обадил. Не се радвайте, госпожо. Скоро ще разберете, че не съм лесна плячка. Мамо, Не откри, госпожа Рючкан. аз я видях. Дошла е припознат. Добре. Отивам да уредя изписването. Добре, скъпи. Ела, ние да видим Дюнюш. Татко.